Истинската релаксация е само на един бутон разстояние. Intex ви предлага два модела Pure Spa с въздушни балончета и с водни струи, за да ви предостави едно невероятно подвижно спа изживяване, където и да отидете. Лесно управляващият се панел може да активира 120 успокояващи балончета въздух или 4 засилени водни струи за освежителния ви масаж. Температурата може да се променя до 40 градуса спрямо вашите предпочитания. Pure Spa е направен от устойчив на пробождане, трипластов ламиниран материал, който е подсилен с леки, но силни влакна за невероятна издържливост и комфорт. За разлика от стандартните надуваеми спа басейни, иновативната FiberTech конструкция ви предоставя както невероятна стабилност, така и комфортна повърхност за вашето луксозно и освежаващо спа. Pure Spa е с вградена модерна електронна система за почистване на твърдата вода, което прави водата по-мека за кожата и банския ви. Също така предотвратява натрупването на калций, за да може вашата спа система да работи по-дълго за продължителното ви удоволствие. Комбинирано с допълнително закупения екологично чист дезинфектант за солена вода, вие имате чиста и мека вода, в която няма химикали. И двата Pure Spa модела не изискват почти никаква поддръжка и филтрите са лесни за сменяне. Истинската релаксация е само на един бутон разстояние. Pure Spa – истинското спа изживяване. От Комсет.